И здравейте, аз съм Фламекон и днес ще правя едно важно съобщение, с което ще го качвам в моят сайт. Ще правим нов сървър, ще се казва ей така. И така, сега ще ви направя екипа. Първи онър е Valid Nice. Който да е онър Холис. Така. Админ. Аз помня. Това сега е екипа, докато направим сървъра. Това ще бъде съобщението за днес, ще го кача на моя вебсайт и довиждане.